Национален обхват стимулира посещението на културни и исторически обекти в България. Тя има за цел активно да стимулира посещението на такива обекти в страната. В студиото вече е Андрей Лилов, който ще ни каже повече за тази инициатива и тази кампания. Здравейте, господин Лилов. Здравейте, приятен съм тук. Благодаря ви много, че сте при нас. И да кажем името на кампанията. Разходи се из българската история. Има 681 причини. Нищо случайно в заглавието на кампанията, в името на кампанията. Разбира се, че няма нищо случайно. Името на кампанията е подбрано доста внимателно. Колегите доста се потрудихме, докато стигнем до това име. Естествено, годината е ясна. Надявам се, че за всички е ясна. Всъщност, да. Това са една малка част от причините да посетим българската култура и история. Тоест, като бройка имам предвид. Те са много повече. Но за игравката с годината създаване на българска държава е видимо. Кажете ни повече за тази игра, какво представлява тя, какъв е нейният регламент, как всеки, който иска да участва, може да се включи. Разбира се. Всъщност играта цели да стимулира посещението на българските исторически и културно-исторически паметници, в това число музеи. Условията са прости. Основно върху музеите ли е фокусирано? Не само, защото ние имаме исторически музеи, имаме природно-научни музеи, етнографски музеи, така че всички културно-исторически паметници могат, те са регистрирани в портала на играта. Всички, които са желаещи да участват, могат да влязат, да ги разгледат. Условията са много прости, да посетят минимум два от тях. Било то с приятели, било то с роднини, да се забавляват, със сигурност ще научат нещо ново, нещо интересно, нещо, което не знаят и да се регистрират спрямо условията на играта в портала. И както всяка игра, тя е обвързана и с награден фонд. И те могат да спечелят една от наградите на нашите спонсори, за което е момента да благодаря на всички, които ни подкрепиха в това начинание, за да можем да осигурим тези награди. А кои ще бъдат победителите? Как ще се определят победителите на базата на какво? На тези, които най-много са посетили такива исторически и културни обекти? Всички, които се регистрират, ще бъдат участници, независимо дали си посетил 2, 6, 10, колкото пъти се регистрираш, толкова пъти участваш в играта. Казахме няколко пъти, че се опитвате да стимулирате хората, така че да посещават тези обекти. Според вашите наблюдения, доколко се посещават, доколко в програмата на един турист е посещението на такива обекти в страната? Всъщност, спрямо нашия опит, ние като цяло се занимаваме с дигитализация и с иновация в обектите, културно-историческите паметници, в това число музеите. Един от огромните проблеми на музеите е ниската посещаемост и това е, според нас, е ниската заинтересованост от по-младите хора. Защо? Защо според вас не се интересуваме от историята, от това, което могат да ни всъщност покажат, да ни предложат музеите? Всъщност, те причините са няколко. Първо, младите хора са доста по-технологични. Те са свикнали всичко да им е доста по-лесно, доста виртуална по-удобно. Виртуална разходка през телефона. Точно така. Всичко има в телефона. Те прекарват голяма част от ежедневието си в телефона. Те искат да намерят това, което търсят през телефона, лесно, бързо да си закупят, ако трябва билет, да видят работните времена, да го намерят през телефона. И тук е основният проблем на голяма част от нашите културно-исторически обекти, че те не са правилно позиционирани, даже не искам да използвам и думичката правилно. Не са позиционирани така, че да бъдат забелязани. И не се обновяват. Между другото, една скоба мога да отворя, че етапа по иновиране, т.е. те все повече припознават иновацията. Да се модернизират. Да се модернизират. Все повечето от тях разбират нуждата от дигитални решения, от онлайн решения, от решения за самообслужване, които ще им спестят опашки и така нататък. Нали? Дори с купуването на билети, да знаете, младите хора използват предимно телефоните си и да плащат своите билети. Съвременният турист, съвременният пътуващ човек, той обича да планира напред преживяванията си. Т.е. вие отивате да посетите град Хикс и преди това сте разгледали какво трябва да посетите, колко струват съответните входни такси. Ако има такава възможност, сте си ги закупили предварително и след това отивате, подавате си телефона и влизате, за да разгледате. Много по-лесно, без тези опашки, които вие казахте. Най-жалкото е, когато си говорим с някой наш музей и отсреща чуем на нас, ни трябват новите технологии и ние нямаме опашки. Това ни е проблема. Че няма посещаемост. Че няма посещаемост. Ние трябва да стимулираме хората, т.е. тези наши културно-исторически обекти, музеи, те трябва да излязат на показ, лесно да бъдат намираеми, откриваеми и да предложат наистина на младото поколение един иновативен начин как да бъдат посетени. Дори в проблема в училищната програма има деца, които
не са посетили града, в който се е случило дадено историческо събитие, или не знаят къде се намира къщата на даден възрожденец. Тук ме провокирате с въпрос за това, само чрез такива организирани посещения от училище ли отиват децата да видят, или има и тенденцията родителите да водят децата си в тези културни исторически обекти? Всъщност аз като човек с една представителна извадка на младо семейство с малки деца, надявам се повечето родители да са като нас, ние обикаляме такъв тип музей. Всъщност това, играта е точно с тази цел да стимулира родителите да заведат децата си, когато посещават даден град, в съответните културно-исторически места. Има ли интерес от страна на децата? Вие това, което забелязвате, задават ли въпроси, интересуват ли се това тук какво е? Има ли кой, като отидете в музея, да разкаже историята? Това е нещо много интересен въпрос. Всъщност, във всеки един музей винаги има един човек, който живее с този музей, и той може да разкаже такива истории, които... И знае всяко кътче. Които даже ние претендираме, че ние, когато сме учили история, сме влизали в голяма дълбочина и в доста детайл. Аз лично през последната година, посещавайки определени музеи, научих части от историята, които не знаех. Сина ми е възхитен от разказите на някои от хората, работещи в музеите. А това, господин Лилов, не е ли един по-лесен и, така да кажа, интересен начин за децата да възприемат историята? Не да я прочетат само от учебника сухата теория, а всъщност да отидат някой да им разкаже. Те да се потопят в тази атмосфера на онова време. Разбира се, че това е така, и то също така събужда любопитство в децата да научат още нещо различно от това, което са чели. Нещо историята да посетиш, например, Къкринското ханче и да разбереш едни подробности от залавянето на Васил Левски. Историята да отидеш в Копривщица и да чуеш от извора за неща, които ти си ги чел, учил си ги в училище, но да го чуеш от разказвач, който е гори в този сегмент и в този сектор, е неописуемо. Кои са локациите, които включвате като исторически обекти, които може да се посетят? Обектите, които са включени, това са културно-исторически атракциони дори, понеже ме попитахте дали само музеи, и различни видове туристически обекти в над 20 града в България. Като започнем София, Бургас, Стара Загора, Пловдив показват сега колегите. Пловдив, разбира се, Перперикон, Кърджали, доста са. Над 20 са локациите, и всъщност, откакто започнахме кампанията, получаваме доста обаждания от колеги от една страна, които искат да се включат, от друга страна, пък от компании, които искат да подпомогнат кампанията да расте. Тоест и от двете страни имате, но това, което забелязвате, има ли много млади хора, които сега искат да се включат в кампанията, да опознаят някой музей, да се разходят вътре? Определено, понеже платформата, върху която стои цялата кампания, е изградена от нас и ние имаме поглед от търсенето. Има повишаване на търсенето след старта на кампанията. Повишаване на търсене на входове за посещение на определени. Което означава, че кампанията дава своят ефект. Ние сме избрали един малко по-шеговит и нестандартен тон да се обърнем към младата аудитория. Но в никакъв случай този тон не е с неуважение към историята. За нас това е един подход, с който можем да достигнем до тях по-лесно и да им привлечем най-вече вниманието. Как се привлича вниманието на по-младите, когато говорим за такива исторически обекти? Защото знаете, че в днешно време дори на младите е трудно да се привлече вниманието, да останат да прочитат един малко по-дълъг текст. Така е. Точно за мен тук вече влизаме в една друга тема, която се нарича образование, за която въобще не искам да навлизам. Но смятам, че те са свързани, т.е. преподавателите, родителите са основна част от това да събудим това внимание, да събудим този интерес в малките или в подрастващите. И образованието, и Министерство на образованието са тези също, които трябва да дават този тласък към посещението на такива обекти. Абсолютно. Сега си представим едно прекрасно бъдеще, в което изучаваме определени исторически данни, и в този учебен материал има задължително посещение на определени исторически обекти, в които, изучавайки веднъж материала, ученикът да се докосне до тях. Нали точно за това си говорим, господин Лилов, и за промени в образованието, в които казваме, че в средното образование ще се заложи повече на практическите занятия. Ето тук могат да влязат посещението на такива културни обекти за сметка на теорията, която учат в училище децата. Абсолютно. Какво ви прави впечатление за това, какво е състоянието на музеите и на културните обекти в България? Тук трябва да поздравя колегите от управляващи музеите. Доста голяма част от тях обръща внимание, кандидатстват по европейски програми, усвояват средства и ги инвестират в развитието на музеите.
управляват хранилищата си по много правилен начин, т.е. развива ги големият. Вие сами не знам доколко сте запознати, но един музей може да покаже на посетителите си не повече от между 5 и 7% от експозициите, които той притежава. Всички останали експозиции са в техните хранилища. Повечето от музеите ги развиха през последните години. Но казвате, грижим се добре за това, с което разполагаме. Голяма част от тях полагат значителни усилия. Естествено, че винаги има нужда от още и трябва. Аз виждам в желание в определени управляващи. Тук е момента да благодаря на Сдружение Български музей, които подкрепиха каузата. И хората, които управляват това сдружение, те са едни от иновативно мислещите в тази сфера. Ето сега предстои откриване на интерактивни части в музеите, където още едно стъпало, с което да привлечем интереса на малките хора. Нововведенията, които са необходими. Съвременната дигитализация, която навсякъде, тя неминуемо влиза и в сектора култура. Отиваме към финала на нашия разговор, но кажете, до кога ще продължи тази кампания и смятате ли да я развивате по някакъв начин? Кампанията, конкретно в момента, приключва в края на месец септември. Наградите за този период ще бъдат изтекани на 4 октомври. С оглед на интереса, който предизвикахме със старта на кампанията, при нас се прокрадват идеи, в които с помощта на всички колеги, които искат да се включат и да подпомогнат, ако има смисъл тази кауза да продължи по дадена форма, сега сме обърнали внимание на музеите, в следващия етап да обърнем внимание на туристически обекти и общо взето да бъдем от помощ наистина за развитието на културно-масовия туризъм. Или на читалищата, да кажем. Абсолютно, това е една тема, която... Това е също много важно, изключително голяма тема. Защото певицата Теди Кацарова ни беше гостувала точно по темата и беше направила своя песен и своя видеоклип в едно такова читалище, което е в изключително лошо състояние, почти пред раздруха. И най-малките населени места, това е единственото средище, културно средище. Абсолютно, това е в много малките населени места. Това е единственото средище, където могат хората да съберат, да видят изкуство и да го усетят на място. И така, трябва да се грижим за него. Така че има какво да се прави. Най-вероятно скоро ще обявим и тези неща. Искаме да предложим един наистина различен поглед върху нещата от нашата култура и история. Успех на кампанията, господин Лилов. Благодаря ви и аз за това гостуване.